карай много бързо, защото... Няма да караме бързо. Обещах ви, че ще правим клип с майка и майка. Здрасти, здравейте. Сега майко ще те поразпита малко за мене. Дали съм бил добър син, не съм ли бил добър син, гадняр ли съм, токсичен ли съм, така нататък. Пак през това време давай Катрач. Аз си казвам Катрач, защото фамилията е Катрачова. Давай, представяй си. Какво да се представям? Аз съм майката на Алекс. Какво дете си бил? Да върнем годините малко назад. Да. Хубаво сладко детенце, с едни хубави големи бузи, беше червени, с една руса коса и много любопитен. Искаше да знае абсолютно всичко, кое как става, как не става, защо съм се родил, как съм се родил. Откъде съм излязъл, нали? Да. Къде съм излязъл, крайна сметка? Аз така и не разбрах. Штъркела или от тебе? Мене. Штъркели няма в тази история. Беше много ученолюбив като малък. И изведнъж какво се случи и отиде по дяволите всичко. Ходех с радост на родителски срещи. Се казваха: майката на Алекс тук ли? И аз дигам ръка гордо, да. Ами за вас няма какво да кажем, Алекс е перфектен. Това до кой клас? Дай се да бъдем откровени с хората. Бях голям океремес след... До 8, до 9 клас някъде. След 10 клас каза майната му на училището, а не е моето и така. Ти си го избра, в крайна сметка ти си го избра, да. Добре, какво мислиш за това, че аз реших изцяло да прекрата с даскалото? Ами, едно време имах друго мислене, сега вече не съм на това мислене. Сега вече, според мен е много важно на човек дали му сече пипето, дали не му сече. Там е въпроса. Ако имаш акъл, правиш нещата. Ако нямаш акъл, нищо не става. Няма значение колко образования стоят за теб и така нататък. Това вече са отживелици. Комунистическо мислене, че сега като имаш образование, ще станеш успешен и ще се реализираш. Вече това го няма. Добре, какво мислиш за това, че аз не работя нормална работа? Съм избрал да се занимавам с нещо такова? Ами, всяко нещо си носи своите плюсове и своите минуси, но съм на принципа, щом го разбираш, щом ти носи удовлетворение, най-вече доходи е твоето. Но не одобрявам само едно нещо: прекалено многото работа през деня. Ще и да нямаш време, къде се казва, за почивка. Да не ми да казваш, че работиме прекалено много. Много работите, страшно много работите. Ама чакай сега, как така работиме много? Това не е ли на готово от вас? Не е на готово от нас, аз нямам нищо общо. Ако някой си мисли, че аз имам нещо общо и че всичко ти е дадено е така, е голяма грешка. Сега ще разбулиме тук. Защото мен не спира да ми казват: хубаво, че са мама и тати. Аз не казвам, че не сте помогнали. Аз имам участие, докато ви отгледам. Там насетне този проект, който си направил, създал и така нататък, е на много твой упорит труд. Помня си в Англия, че всички лягаме, защото понеже обстоятелствата ние всички живеехме в един апартамент в Англия, трябва да си баровец, за да живееш самостоятелно, но цялото семейство бяхме в един апартамент и си помня, че когато падна пандемията и оттам всъщност тръгна всичко живо. Ние сме си ходили на работа, прибрали сме се вкъщи. Чакай, че изтървах съдител. Не дей, ми изкараш акъл. Нямаме, то изтървах, тя е срещу скорост. Не дей. Изтървах съдител. Помня, че ти по цяла вечер учеше, пишеше, учеше, по стените надписваше и винаги казваше, да спомена, като беше малък, казваше едно нещо: аз, мамо, ще успея, аз ще стана богат, аз ще стана бизнесмен. Това го повтаряше много от малък, защото сме имали случаи, като бяхте малки, с две думи, случвало се да нямаме и хляб да ядеме, случвало се и тока да не ни е платен. Да. И тогава това постоянно ти беше фикс идея, аз знаех, че... И много, ти с пари се занимаваше всъщност още много малък. Да. Помня си, че когато ви взема заплата, примерно, и дам на единия 30-40 лева, дам на другия, ти не беше нещо като: не дей бе! Ама ние караме в ограничението. Как ограничение? Не дей, ще ми изкараш акъла, бе! Как бе, няма. Ние караме с 50 сме, виж. Да. Майко мила. Тя побавна е колко. Аз си забравих мисълта. Там ви по 40-50 лева или 30-40, колко са били там, и ти си ги
даваше, спестяваше си ги. Даже някой път, като съм закъсвала, за пари ти ми беше банката спестовна, от тебе съм взимала на заем и после пак съм си ги връщала. Иначе мога да кажа, нищо, че сама съм ви отгледала. Прекрасни деца. И единия, и другия. Да. И Велизар, и Алекс. И двамата прекрасни деца. Какво е мнението за коли, мотори и така нататък? Не обичам нито коли с високи скорости. Не дай го! Нито коли, нито мотори, особено мотори. Малка имам лош спомен. С Леля ти бехме се качили с нея на един мотор на дядо от един Симпсон и паднахме. Оттам насетне... Не обичам! Няма. Не дай всичко това. Няма, ние караме с 50, човек. С 50 обаче много силно ми се струва. Няма. Сега 60 и това е. Сеща се. Обичам високите скорости, не са за мен, аз съм малко по-възрастен човек. Нищо не мога да кажа. Нали сега тук ще раздавам газ това, обаче всичко е в ограничението. По-друго да кажа, Алекс е момче, което си гони целите. Поставя си цели, не е мързелив, последователен е, поставя си цели и гони до дупка, затова му се получават нещата. Дай някакво съобщение до всички младежи, де ти гледат, защото пък има някои гледат, много ги мързи и си казват, това е невъзможно. Да. Значи до всички младежи, ако искат да направят нещо, първо трябва да се поставят цели, да бъдат много упорити, много постоянни, да преследват целите си и когато гориш в едно нещо, няма как да не се получи това нещо. Трябва просто да си себено това нещо, за да ти се получи. Иначе няма нищо даром, не идва така да ти падне от небето и дава и хоп, че мама и тата много са виновни, допринасят за мързеливите младежи. Аз пак нещо мисля, аз мисля, че ако ти е дадено нещо на готово и имаш такъв кикстарт от това, ще говоря финансов. Искам да отворя тук една скоба и да вметна следното. Няколко пъти във видеото, брато, виждаш, че казвам, че нищо не ми е дадено на готово, именно от родители. Знам, че долу ще се изсипя една торба с лайна. Един вид, че го натяквам, че нашите не са ми дали това, което трябвало да ми дадат. На първо място никой не трябва да ти дава нищо на готово, брато. Особено родителите ти. За всичко сам трябва да се бориш. И на второ място това, което подчертавам тук, именно това е много по-важно от всичките пари, които могат да ти дадат родителите ти, е възпитанието. Морала и дисциплината, които са ми дали нашите, е много по-силно от всеки един лев, който някой би могъл да ми даде някога. Така че когато казвам, нашите не са ми дали финансов кикстарт, те ми дадоха нещо много повече. А именно морал, ценностна система, етика и мисловната нагласа да бутам повече и да извоювам всичко, което имам сега. Айде, връщаме се в видеото. Ти няма да оцениш парите, които са ти дадени и си кажеш, то нищо не се стане. Да. Доколкото ако почнеш от нулата, просто имаш това, ще те възпитали по етичен начин, да правиш етични работи, генерално казано, тогава имаш много какво да губиш. Моето пожелание към всички, които хейтят, най-вече големите хейтъри, може да те хейти само човек, който иска да е на твоето място, обаче не знае как и злобее. Такива хора хейтят. Има си хора родени за злоба, има си хора добрички. Ядате си на задниците и почвате яко да бачкате. Това е тая кола сега, знаеш ли? Ауди. Ауди? Ами Ауди А4 е кола. Също. Къде знаеш, че А4? Не знам. Браво, бе, чукни бе, дай. Аз да не съм виждате ли майка на небето. Знаеш колко коня е тая кола? Не, колко? Предположи. 500. Да, мерихме на Дино, да. Ти от коли разбираш ли? Ами не много. А4 е кола. Също. Не, имаш ли книжка? Книжка нямам. За шофьорска знаем, за жълта. За жълта нямам, за да не е жълта. Аз съм си много наред. Хорите харесват и ти дето ги карам като не ми харесват изобщо. Обичаш ли като дигам на задна гума? Не. Що? Ами не обичам. Това е... Много внимайте, защото на първо място в България не пазят мотористите. Ма те тук карат като дебили, бе, ти виждаш па аз, нали аз по път карам като олигофрен. Ето аз също казвам тук във Варна, че е лошо шофирането. Я дай едно съобщение до всички родители на млади деца. Това пак е важно. Подрастващи? Да. Ами бих казала, моето послание към всички родители е: научете децата си на принципи,
най-вече на труд. Труда и дисциплина, труда възпитава. Защото аз съм почнала да ви уча на труд още от 5-6 клас. Така и аз винаги се въртях около тебе, това как става, това как става, винаги съм бил любопитен, никога... Палили сте печки, цепили сте дърва, готвили сте с мене, правили сме ремонти заедно, така ли е? Да, така беше. А не всичко е така наготово и... Когато тате носи, мама меси, нищо не се получава. Родителите в стремежа си да не лишават децата от това да имат всичко, ги усъкътяват. Да, Анна също не е смясна. Това беше майка ми, дороги друзья. И ще дадеш малко газ на колата? Не. Добре. Искам. Айде, поздрави! Чао на всички, беше ми приятно. До следващия подкаст. Айде, живи и здрави! Чао!